Една вълнуваща среща с актрисата Лили Филипова. Дамян Дамянов на 90 години. Когато чух това нещо, изведнъж в главата ми нахлуха много спомени. В далечната 1981 година, когато трябваше да се чества 1300 години от създаването на нашата държава България, малко преди това, моя колежка ми предложи в чест на тази светла дата ние да направим един рецитал. И започнахме да работим. Преровихме много стихосбирки и се спряхме на стихосбирката на Дамян Дамянов и Моята България пътува. Даже и нашият рецитал го нарекохме така. Когато направихме композицията от стиховете, отидохме при нашата приятелка и колежка Леонтина Ардити, която е не само добра актриса, но и правеше вече театрални постановки като режисьор. Отидохме при нея и споделихме нашата идея. Тя веднага прие това нещо с огромен възторг. И започнахме веднага да репетираме. Репетирахме в нейния апартамент. Леонтина искаше да направи нашия рецитал не традиционен, а малко по-особен. Тя обичаше да разиграва стиховете. Това беше в нейния стил, режисьорски стил, и така и направи и нашия спектакъл. Той беше не рецитал, а рецитал-спектакъл. С много театрални елементи, с много мизансцен, с много театрални приспособления, с музика, разбира се. Музикалното оформление беше също нейно. Всичкото беше доста шумно. И ние се смеехме. Добре, че под Леонтина никой не живее, а са само мазетата, защото иначе можеха и да ни се карат и да протестират. Една нейна съседка, Люба, тя не само, че не ни правеше забележка, ами видя и се много интересно и идваше почти на всички наши репетиции. И на всичкото отгоре винаги ни носеше кейкчета и някакви други сладки да ни черпи. И така ние репетирахме в апартамента на Леонтина и когато решихме, че е готов вече нашия рецитал-спектакъл, го показахме в Театър на поезията. Тогава имаше такъв театър. Те го одобриха и много спектакъла, и първите, и след това ние играехме в този театър. На едно от тези представления там дойде и Дамян Дамянов и неговата съпруга Надежда Захариева. Дамян Дамянов много го хареса и ни написа на стихосбирките по един чудесен автограф. След тези спектакли в този театър имахме покани от други театри и от други сцени и от други салони и отивахме де-където можем и когато, разбира се, сме свободни, защото аз бях в момента и артистка в Младежкия театър, така че не винаги бях свободна. След това ни пое концертна дирекция и ни уреждаше представления в провинцията. Винаги срещите с хората от провинцията са били много сърдечни, много непосредствени, с много уважение, с много обич и с много удоволствие. И с голямо удоволствие ние ходихме там да изнасяме нашия спектакъл. След така мина
годината на честването и ние получихме медали. 1300 години България. Това беше оценката на нашата работа. След няколко години Дамян Дамянов имаше юбилейно честване, 50 години. Предложиха ни тогава честването да бъде с нашия рецитал, спектакъл, и ние се съгласихме. За голямо съжаление обаче, 2 дена преди това, Дамян Дамянов, който не беше много здрав, наложи се да влезе в болница. Въпреки това юбилея се състоя. Вместо него дойде поета Любомир Левчев с една голяма кошница, с едни разкошни цветя и ни направи едно чудесно поздравление. Беше много хубаво, имаше много гости, важни гости. Беше тържествено, хубаво, сърдечно, но, разбира се, щеше да бъде много по-добре, ако беше и Дамян Дамянов. След 1 година, след честването, официалното честване 1300 години, 82 година фактически, ние от Комитета за култура, тогава нямаше Министерство на култура, беше Комитет за култура, ни предложиха да отидем в Сибир. Разбира се, че се съгласихме. Не мога да кажа, че обиколихме целия Сибир, защото той е необятен. Но посетихме 3 града – Сургут, Тюмен и Оренбург. Оренбург, той е известен с това, че всички хора, интелигентни, интелектуалци, които не са били удобни на императорите, са били изпращани на заточение в Оренбург. Нашето гостуване в Оренбург беше великолепно. Навсякъде ни посрещаха добре. Ние играехме главно за работниците, българите, които работят там. Разбирате колко са се вълнували и те, когато видят българи. Когато българи ги поседат и направят нещо за тях. Наистина навсякъде бяхме посрещани много сърдечно, но като че ли върха на всичко беше в Оренбург. Първо там имаше един огромен дом на културата, съответстващ на техните мащаби там. Една огромна зала, която беше препълнена с хора. Освен българите, които идваха и руски граждани. Аз не съм съвсем сигурна, че те до край всичко разбираха това, което ние казахме, но явно, че им беше приятно, защото ни посрещаха с много хубаво чувство. Вечерта беше чудесна, тържествена, ние се раздадохме, да не ви говоря какви бяха аплодисментите от страна на публиката. Беше великолепно, беше чудесно. И сега си мисля, защо сега не може да бъде така пак чудесно? Какво ни пречи? Тук става въпрос за култура. Става въпрос за една култура и друга. Защо, какво ни пречи да не бъдат чудесни пак тия срещи? След това, след Сибир, отидохме в Подмосковието, играхме в град Ярославль и така след това се прибрахме в България. Сега вече нашият рецитал спектакъл го няма, защото и Дамян Дамянов, разбира се, и след това и моята колежка Ана Ивкова и Леонтина Ардити, няма ги вече тук сред нас,
те отидаха далече, далече някъде в друг свят, дано другия свят да е по-добър от този, който е сега тук при нас. Но стиховете на Дамян Дамянов толкова бяха в моята душа и сърце, че аз реших да не ги изоставя. Не можех, разбира се, спектакъла да правя, но вземах части от този рецитал и където можеше, винаги съм ги изпълнявала и до днес. И сега ги изпълнявам. Изпълнявам ги в клубове, изпълнявам ги в съюзи, изпълнявам ги в Съюза на журналистите. И сега продължавам да рецитирам неговите стихове. Защото харесвах стиховете му, защото обичах Дамян Дамянов и не искам той да бъде забравен. Както и много други от неговото поколение, също много талантливи поети и писатели, които талантливи, миролюбиви, обичаха родината си, обичаха нашата малка България. И не бива да ги забравяме. И затова ще ви кажа няколко стиха от рецитала, който беше рецитал-спектакъл. А това не е рецитал-спектакъл, а част от този рецитал. Рецитирам неговите стихове, защото ги харесвам, защото го обичам, защото и той, и други поети и писатели от неговото поколение бяха много талантливи, бяха трудолюбиви, бяха родолюбиви, бяха човеколюбиви и обичаха много нашата малка България. И за да не забравяме Дамян Дамянов, аз сега ще ви кажа няколко стихове от него. Родино, през теб минавам като летен вятър и те плодя със своята любов. Поглъщам те с очите си, с душата и те възвръщам своя благослов. И за да стана равен с твоите мъртви, аз падам на колени върху тях. И за да стана равен с твоите живи, с техните строежи меря ръст. И само с твоите неродени не мога и не знам да се равня. Но аз съм в тях, тъй както те са в мене, като една далечна светлина. И някаква хайдушка птица, и някакъв претъжен залез, и някаква внезапна песен ведно с залеза дошла. Върти се, птицата, върти се, и пак Стоян войвода с жали, че утре в тъмно ще го бесят. Ще пляскат птиците крила. Ще идва ден, ще идва вечер, ще идват нови нощи. Снегът ще става на трева, а той ще е така далече и няма да ги вижда вече. А вятърът ще люшка още обесената му глава. И някаква хайдушка птица, и някакъв претъжен залез, и някаква жестока песен ведно с залеза дошла. Върти се, птицата, върти се, люлее се Стоян обесен като камбана зла под свода и пее, вика и звъни, към мене пее, мене вика, при мене от въжето слиза и булката си моли само дано му риза отбере. На ризата трендафил пламък, красавец цвете да умре. Така не е умирал никой и никой друг не ще умира. Тъй българинът знае само да пее в смъртния си час. Стоян към мене още вика, към мен ръцете си простира,
по ризата да го позная, по китката, по оня глас, по двете кървави зеници. И плаче тази страшна песен, и залезът кърви прободен от двете пърхащи крила. Българио, велика птицо, на нейде ти ли ме понесе ли той, Стоян войвода, да мен душата разлюя. 5 века кръв, 5 века мъка, дори да изрека това не мога. А през този пъкъл ти пеш вървя и оживя. Ах, колко жилав ти излезе! Корав, великодушен, чист, дори и своята мъка в песни увековечи. Народ велик! Ти само можеше така. Ти само можеше. Дори най-черната си мъка в най-чудна красота възпя. Народ с ръка хилядоръка. Ти само можеше така. Ти само можеше. Безсмъртна да е кръвта ти с цвят червен, която през безбройни мъртви дойде до мен, възкръсна в мен. И в тишината бавно оживяват и те, и вековечната им слава. Замръзнали в портретите си бледни, те полухора и полулегенди под обрис нов и ново име, те и сега за щастие се борят. Да, царщината вече се събори, изпадаха султани и тирани, ала борбата, вечната, остана. Борба за щастие, за красота човешка. Борба без кръв, но не по-малко тежка от тяхната. Поклон пред всички правя.